Здравейте, аз се казвам Николай от Social Media Marketing Pro и в този видеоклип ще ви покажа как може да блокирате определени хора във Facebook, също как може да блокирате техните съобщения, също как може да блокирате покани от различни приложения, събития и как може да блокирате някои страници, Facebook страници. Това, което трябва да направите, разбира се, е да отидете на вашия Facebook профил, след това горе вдясно тази стрелкичка трябва да кликнете и след това трябва да отидете тук, където са вашите настройки. Кликвате. Следващото място, на което трябва да кликнете е тук в ляво, където пише блокинг. Това е страницата, на която Facebook ни предлага да блокираме различни неща. Първата възможност може да блокираме определени Facebook профили. Какво трябва да направим? Трябва да добавим тяхното име или техния имейл и да кликнем на бутона блок. Другото нещо, може да блокираме съобщения, Facebook съобщения, може да блокираме покани за различни приложения, да кажем игри, също може да блокираме покани за различни събития. Просто трябва да напишете даденото събитие или даденото приложение и то ще бъде блокирано. Може да блокираме като цяло някакви приложения, да кажем най-често приложенията, които най-много ни се натрапват, това са определени игри. Пишете играта, тя се появява и я блокирате. И на последно място може да блокираме Facebook страници. Това е всичко от мен. Ако този видеоклип ви е бил полезен, не забравяйте да го харесате, да го споделите с вашите приятели. И ако все още не сте се абонирали за нашия YouTube канал, направете го, защото всяка седмица ще има по едно видеосъдържание, по един видеоклип, който ще е полезен за вас и за вашия бизнес. Чао от мен!